Добро утро, мили момичета! Вие сте с Красиви отвън и отвътре, с мен Дони Василева. Днес няма да бъда сама, аз съм поканила един страхотен специалист. Какъв специалист? Много ясно специалист по кожата и по красотата. Това е Христина Димитрова, козметолог, моя близка приятелка, жената, която се грижи за моята кожа от доста дълго време. Как се грижи? С професионалната грижа, защото това, което аз правя вкъщи, козметиката, която ползвам и маските, разбира се, не са достатъчни. Задължително е посещението при специалист поне веднъж месечно. Винаги, когато показвам маски, когато показвам трикове, го казвам и днес ще го повторя за сетен път. Хриси, хайде да кажем сега обаче, тя е участник в мастер-класове в Италия, Израел, Франция. От 27 години козметиката е моето призвание. За мен основният въпрос, на който бих искала да дадеш пояснение на нашите зрителки е: кое е най-важното в грижата за кожата? Ти разказвай, надявам Добре, се да се чува. Искам само да знаете, че кожата има три слоя: епидермис, дерма, хиподерма. В дермалния слой, епидермалния слой, който е първия слой на кожата, който ние докосваме, има една липидна бариера, която в всекидневната си практика виждам, че при доста хора е доста нарушена. И оттам всъщност идват проблемите. Защо всъщност се нарушава липидната бариера, освен от оксидативния стрес и външните явления като цяло, от неподходящо правилно използвани продукти за почистване на кожата? Кое е най-важното при кожата? Почистването. Ето този въпрос зададох и този отговор очаквах да чуя, мили момичета. Най-важното винаги е било и винаги ще бъде почистването. Ако кожата не е добре почистена, затова и ви показвам почистваща маска, ако кожата ни не е почистена в дълбочина, ако порите са запушени, каквато и козметика да ползваме, какъвто и извънземен крем да си купим и най-скъпия, и да сложиме и серуми, и всякакви препарати, каквито и маски да правиме домашни, те няма да имат никакъв ефект. Така че, почиствайте. Почистването всъщност е най-важното нещо за кожата. Скоро имахме една кампания от Асоциацията на козметиците родители с тинейджери, за да научиме децата как се почиства лицето. И всъщност майките бяха по-заинтригувани и казаха, че не правят всичко правилно. Между другото, много от тях те следят в твоите канали и са така твои почитатели. Аз продължавам с маската, защото бързам да я направим. Разбиваме колкото можем белтъка, колкото по-добре го разбиете, толкова по-хубаво. И слагаме една хубава голяма лъжица. За да имате перфектна кожа, всъщност, мили дами, трябва да се получи една симбиоза от грижи в кабинета и грижи в къщи. Няма как да очаквате, че ще отидете при козметика, при дерматолога и след това, ако не правите нищо за своята кожа, няма как тя да бъде добре поддържана. Както и обратно, ако правите само домашни маски, се мажете с хубава козметика, но не ходите на професионално почистване. Да, да. В кабинета се използват много продукти с патентовани съставки, които няма, нали, как ние да си ги добавяме, защото тяхните формули са тайна. Да. Искам само да покажа как изглежда нашата маска. Страхотно се получи. Ако разбием още по-добре белтъка, което не е невъзможно, вие ще го направите вкъщи, ще стане още по-пухкава. Така, това е нашата маска и понеже аз много искам да покажа нещо важно. Аз също искам да ми покажеш, защото това нещо не съм го правила от много време. Може да сложите още. Аз по принцип я правя тази малко в момента по-рядка. Може да стане и по-гъст. Тоест, вие си сами ще си определите колко да е гъста маската, колкото на вас ви харесва. Искаш ли да направим един тест? Извинявай, че те прекъсвам, нали? Знаеш, че комуникацията между мен и тебе е в последния момент. Ще нанесеме на едната ръчичка твоята прекрасна маска. Ще изчакаме малко и след това ще видим, когато направиме с леки масажно-абразивни движения, ще видим разликата между двете ръце. Това искам да направя и аз. И да покажа. Много красиви неща всъщност правиш ти.
спомних си моята учителка преди около 30 години, когато ние всъщност бъркахме. И, всички маски. Всички маски. Да. Работихме с аптекарите, които ни помагаха. Това нещо ни го даваха и за почистване, и за лифтиране на лицето. Едно... Сега, тази маска, аз лично препоръчвам, ти ще ме подкрепиш, да. Ще кажеш доколко съм права, веднъж седмично да я правят дамите в къщи, за да почистват добре, защото тя е най-простичката и лесна почистваща маска. Точно така. Всички имаме белтък и всички имаме царевично брашно под ръка в къщи, така че забърквайте веднъж седмично. Когато, сега малко като... изсъхне, ще ви трябват около 10-15 минути, тъй като нямаме време да изчакаме да изсъхне маската. За съжаление, тук времето е преброено, аз само ще покажа как трябва да се сваля. Тя, разбира се, ще бъде доста по-изсъхнала, когато вие сваляте, защото ще имате 10-15 минутки, с които има ли абразивна част? Остана ли всъщност от брашното? Има тази част. Тя, по-бавно и нежно, тя се, по-дълбоко. Аз не знам, може би твърде бързо сами движенията, така бавно и нежно, може ли представете, че това е на лицето. Сваляте маската, сега ще я избършим ето така, само. Момент само. Да. Когато правиме в къщи, дори когато сме си купили с абразивен продукт, трябва много да внимаваме. Да, да е съвсем, съвсем, аз ще избърша. Добре. Да. Ето сега ще ви покажа кожата на двете ръце. Трудно е да се види, защото трябва да я измия, разбира се. Ако имаше вода, щяхте много добре да видите, но това ще го видите върху своите собствени лица. Всъщност докосването на кожата е... Правете, мили дами, почистващата маска смело. Правете я още от по-ранна възраст. Правете я веднъж седмично. Грижете се за себе си. Ползвайте хубава, чиста българска козметика, доверявайте се на специалист поне веднъж месечно и нека красотата и здравето бъдат винаги с вас. Днес в рубриката «Красиви отвън и отвътре» приготвяме дълбоко почистваща маска за лице с царевично брашно. Необходимите продукти: една супена лъжица царевично брашно, един белтък –